معاكده. وتشاتنا تري ده نو سيجا ти е ръшват Б, защото аз съм слаб хакер и ги виждам. Давай. Бегаре дня. Втория. И всички са на Б, да. След тебе. Шорт. Убих някой! Къде? Чакай. Лахита. Ай, шибал! Колко пари ако убия някой през стената скалата? Пало! На чеша. Съм готов. Айде. Благодаря за 5 лева. Хайде.